минах покрай Шумен. Велико Търново е велико. Велики Преслав също е велик. Но идва сезона на великите череши. Минах покрай една черешова градина. Както хората обичат да казват, най-вкусните череши, които съм ял. Със сигурност цялата емоция зарежда допълнително, но черешите, както и на много от вас, предполагам, са ми любим плод. Взех този риск и хапнах едни 300-350 грама. Ще видим как ще сме с екстрите, както дойде. Хубав ден! Гони на плиска!